Какво става, Крос? Значи това клип е специално за тебе. Виж Атос и на Васи. Виж това име, точно това име. Оп, пича. Вижте го. Сега ще видиш голда. Гледай внимателно просто. Оп, голчето. Така просто видях, защото вчера губих с нечера брадичка и викам на инвентар да не е някой много пак с новскайте ми да го убия. И хоп, на какво се натикнах, виж копа си голд пичагата, вече 4 стака и 25 голд, мама сега, хаха. Но як, X-Ray е. Снимам. Сега ще го махне веднага, сигурно. Или е лепнал от сервера. Не е лепнал. Нищо не е направил. Просто спря да копа. Но той е тъп. Вижте, Крос, ти го виждаш много добре в момента. Ще изчакам още малко да не те задържам много сега. Да. Папша, кажи была. Васиха. Я понял, Васиха. Така, не съм X-Ray, а копам от 2 часа и половина. Хайде, кажи бъва на сервера и най... Опа. Хайде, Крос, това беше от мене и чао. Да. Надявам се да го банниш и... Чао. Опс, така, да.